Здравейте, прекрасни! Все тичаме, бързаме, препускаме от задача към задача. За бързаното ни ежедневие много често забравяме кои сме. Забравяме да спрем, да си поемем дъх и да чуем нашият вътрешен свят какво ни шепне. Затова подготвих една специална вечер, съвсем интимно, само няколко жени, в която ще нарисуваме мандала на вътрешната сила. Така че, ако смяташ, че това е за теб, заповядай на 14 юли от 18:30 часа. Ще запиша телефона си, свържи се с мен, за да се запишеш, защото ще бъде магично, ще се съберем, ще медитираме, ще се свържем с себе си и с нашата интуиция, ще изразим нашите намерения чрез цветове и форми върху мандалата. Така че заповядай от 18:30 часа на 14 юли. Очаквам те.